Свършихме географията. Стана време да учим по природа. Антонио, донеси ми продукта. Тайния продукт? Да. Свършихме тайния продукт, Дон Бобисконе. Антонио, некадърник! Знаеш, че не мога да уча без продукта. Да, Дон Бобисконе. Донеси го. Веднага, Дон Бобисконе. Трябва да вземем пратката на Дон Бобисконе. Ето, спри тук. Продукта го няма. Преди да те нареча некадърник, обясни ми се, какво стана? Продукта беше у мен, Дон Бобисконе, но бяха трима и ни направиха засада. Не можах да спася продукта. Кои бяха тези трима? Единия беше Васко, засечката. Защо му викаха засечката? Трябва да го видите, Дон Бобисконе, за да разберете. Так. Другият беше Гошката, Еврото. Защо му викаха Еврото? Спечели 10 000 лева от игра за спортно залагане. Баба, защо се занимава с такива банди? Изгуби билетчето. От тогава не е същия. Превъртя. Третият, за съжаление, е вашия брат-близнак Дон Бобисконе. Бобигъл. Дон Бобисконе. Ще събера хора и ще ви върна продукта. Кои хора ще събереш? На първо място ще викна Митко. Стоте телефона. След това ще звънна на Джон Ленон. Кой е този? Джон Ленон. От Beatles вече не го искат. Върви, Антонио. И не ме разочаровай. Няма да му изконя. Много се изтегнаме се към гората. Headshot. Headshot. Ето ви продукта, Дон Бобисконе. Браво, Антонио! Ще имаш езика по природа! Ягоди! Некадърник!